От България към света, Варна! Чули? Хайде! Като забие екрана студен, паника влиза в стаята, става ти ден и нощ. Едно звъниш на екипа, дето връща ти дъха. България компютърс, тук проблемите са в шах. Професионални компютърни услуги от България компютърс. Чули ги? Варна! Ангел Кънчев, фана там си ти. Като ти блокира светела при нас, правяме всичко ние. Професионални компютърни услуги от България компютърс. Силни сме, гитай ги един адрес. ВЦ цял град е мечта, доверяваш ни машината, взимаш я като нова пак. Не ти тръгва офиса, ужин се превръща в стрес. Някой вика форматирай, друг се крие, вика квест. Ние търсим грешката, чистим вирус, чистим страх. Даже баба